Други ягодите, бе, къде са там, са се скрили. Ето на мама и на баба. Други ягоди. Ето която ти е тебе, да заповядай. А там има на миската те какви са. Те са развалени. Там ще се забавя. Ще обичам. Хубаво ли? Това не се вижда на снимка. Какво е? Вижда се, вижда. Хапе. Аз така, точно ще да ти кажа. Виж как най-кога ще падне. Виж, пилето не го държи изведнъж, обаче ягодата. Лявата ръка влезе в действие. Чакай, мама ще си хапе. Виж как седе ябълка. Ябда. Тайландско. Това е като макарон. И друг, две. Ти факт, че получи така, как се създави така. Първо още една. Не да го ме зададе. Ти добавя още една. Бе, защо не се оплашваш, бе? Ами да бутна една да помести, това е за седма. Ти самичка си я не бе? Добре. Знаеш къде отиват обикновено? Всичко знае. Бе, това да се оплаши. Най-големия. Имам ти дай малко хартия да попия тук. Сега една лавина ще потече. Бързо. Така, не сме. Ето ти хартия. Ето. Стигам от двете. За големите. Тут може да е по-пълна. Едно братя Галеви. Да. Какво му се радва? Защо да е братя Галеви? Виж му тук със сла. Е, така се. Как е седна? Еха. Натър, виж как е. Сега две. Извинявай. И един макарон се намеси в играта. Това е цял макарон. В мазето. Дълбоките резерви зимника. Да. Обаче това макарон. Да се пропащи напред-назад. Нищо се турме ягода.
Ти тия кървиш, човек ще помисли, че ще ядеш, разкъсал си някаква мозайче, ти го кляпаш. Виждаш, баба ти как работи. Мамо, бе. Те първо мисля, човек. Или прови от детето вегетарианец с такава баба. Ето къде била. Помисли си, че ще избяга тая ягода, ама не. Веднага ще я напъхаме обратно. Ето и тази също там веднага тъпли. Тук къде било. Далеч говоря.